Здравейте хора, аз съм Картачев БГ и днес ще ви покажа развитието ми в Евротрък Симулатор 2. Да, абонирайте се, харесайте клипа, творете една камбанка да дрънка, като има нови видеа. Абонирайте се и за строителя. Така, както виждате, карам тази готинка Скания в Дискордия. Взех я аз, сега току-що я взех. Друг колега я е карал, чакайте, колко километра я е карал. Друг колега я е карал 8805 км. И сега дойде и моят ред да я покарам. Та така, сега нека да преминем тук. Ниво 24-то, господар. Така. Преминаваме на кариера. Чакаме да зареди. Така, доставките. 483 тона общо сме возили. 28 доставки. Обслужили сме 20 компании от 95. И 42 склада от 443. Най-често превозвания товар, както виждате, е круши. Та, ще го видите просто. Отлично са ми 24, добра работа 2, не на време 1 и приемливо една доставка. Тук на постижения на време, това са доставки, на време 27 доставки и неповредени 25. Извън габаритни не съм карал. Преминаваме към картата. 30% съм разкрил, открил съм 51, така, нали, 51 града съм ходил от 104, 14 страни от 15, много ми е интересно в коя държава не съм ходил, като всичките съм ги таковал, ама нищо. Дилъри на камиони съм открил 27, остават ми още 30, трудовите агенции, трудовите борси 18, галерията няма как да е толкова малко, защото помня, че половината ги бях обиколил със строител. Вчера поне 5 направихме. Така, преминаваме към глобите. Нито една глоба нямам. Нито една глоба. Чакайте, забравих да... глобите ги видях. Нито една глоба. Така, притежаваме към шофьорския ми опит. Притежаваните ми камиони са 22. Най-използвани марки... използвани марки 3. Най-използван камион DAF 2021, това е този новия DAF, ама не е той. Общо изминато разстояние 115 000, кажете ги 116 000 км. С товар 6500, не е много, но компания. 10 гаража, 20 шофьора, ремаркета 23. Така, време. Прекарано реално време 281 час. Какво ще рече това? Не знам. 281 часа. Не знам. Ето да видите. Така, Delivery Log. Мисля, че няма смисъл да го гледаме. То е дълго. Така. Това са доставките. Ето ми е сканията. Уменията да ви покажа. Така. Още не съм ги развил всичките, но нищо. Сега е картата. Чакаме да зареди. Но малко бавно зарежда, но нищо. Така, в момента виждате къде съм, ако искате да дойдете. Ето да видите колко съм разкрил. Аз нямам много DLC, аз имам тук Road to the Black Sea. И да. Така. Това беше за този клип. Благодаря ви, че гледахте. Сега да ви покажа само камиончето отново. Отвътре. Чиста Дискордия R450. Това беше за този клип. Чао и до нови срещи.